Наруто! Поредица, в която се разглежда силата много. Силата в Наруто е едно от най-важните неща, но в днешното видео ще се разграничим от нея малко и ще поговорим за нещо, което не се говори много сред феновете, а именно интелекта на героите. И днешната класация смятам да ви представя според мен кои са 10 най-умни герои от Наруто и Наруто Шипуден. И само да кажа, ще има спойлери. И също няма да включвам герои от Оцуцки като Кагуя, Индра, Хагоромо и Хамура, защото знам, те са много умни, но като цяло не сме видели страшно много от тях и ще стане много объркващо, затова просто няма да ги включа. Та нека да преминаваме към номер 10. И така започваме класацията с един от най-силните герои в поредицата, а именно Мадара Учиха. Мадара е много умен в битки, все пак за да се справи срещу целия свят си трябва много интелект, пък и не само това, но и Мадара е един от най-добрите манипулатори в поредицата, той успя да манипулира Обито, но в крайна сметка го слагам едва на последно място, защото накрая самия той бива надхитрен и то по може би най-глупавия начин, който знае. Убива го Зецо и затова като цяло е на последно място и да преминаваме към номер 9. И така на нашото 9-то място съм решил да сложа Минато на Миказе. Минато е адски умен в битки. Това го виждаме още в битката му срещу Обито. Минато адски бързо успява да научи какви са триковете и техниките на Обито, докато доста епизоди по-късно виждаме как Шиноби и армията просто си вика срещу Обито: ми нападайте го там 5-6 минути и ще може да го ударите. За разлика от цялата армия, Минато това го разбира почти веднага и успява да се бие с Обито. Също така, за жалост виждаме много малко от неговият интелект извън бойното поле и поради тази причина съм го сложил на номер 9, а не че смятам, че е толкова по-глупав от останалите надолу. Така че да преминаваме към следващия. С следващия знам, че ще разяря адски много хора, но на 8 място съм поставил Кабуто. Знам сега какво ще ми кажете, ама как така, Кабуто няма как да е по-умен от Мадара и Минато. Първо, Кабуто има огромен опит като шпионин във всичките си години преди да срещне Орочимаро. Второ, познава супер добре човешкото тяло и е един от най-добрите нинджа медици. И трето, Пича успя да измами Какаши, е един от най-умните в Коноха и в цялата Наруто поредица. Пича просто се замаскира като Амбо и успя да го измами и да му избяга. И затова според мен Кабуто е по-умен от Минато и от Мадара, защото от неговият интелект виждаме много и извън битките. Така че, каквото е такова е, нахейтете ме в коментарите, но сега да преминаваме към 7-то място. Поговорихме си за ученика, а сега е време да разгледаме и неговият учител. Затова на номер 7 съм поставил Орочимаро. Орочимаро, както Кабуто, е учен, познава адски добре човешкото тяло, още от малък е супер талантлив, за разлика от съотборника си Джирая. Също така, Орочимаро намира тайната на безсмъртието, което мисля, че е достатъчно, за да бъде поне в топ 7 и успява след всяка битка даже и да умре да се природи. И също така той самият научава адски много джуцута и затова като цяло според мен заслужава номер 7. Та нека да преминаваме към следващата позиция. Та нека сега си поговорим за нашият номер 6, а именно бащата на Шикамаро, Шикако. Шикако е лидерът на най-умният клан в Коноха, а именно Нара клана. Той дълго време работи като съветник на Хокагето. Също и целият боен стил на клана им изисква супер много тактика и супер много планиране. Най-много от интелекта на Шикако виждаме по време на войната, където до последните си думи той е главен стратег за обединените шиноби сили и им помага да се справят с най-силните злодеи в Наруто поредицата. Та нека сега преминаваме към нашите вече топ 5. Сега нека да започваме с нашия първи герой в топ 5, а именно Какаши. Тук каквото и да кажа, просто ще е малко. Какаши още от малък е много талантлив, на супер ранна възраст той става джунин, а след това и Амбо. Чрез Шарингана си той научава много джуцута и е супер голям стратег и много умее да планира. И не само това, но и философски израства супер много през това, което виждаме през неговата история и се учи от най-големите си грешки
и се старае да запазва малкото останали хора до него. Та нека да преминаваме сега и към нашия номер 4. Тук най-вероятно много хора ще помислят, че номер 4 е много за него, но на четвърто място съм поставил втория Хокаге Тобирама Сенджо. Тук съм поставил, поне по мое мнение, най-умния Хокаге. Сложил съм го толкова напред не само защото по време на битки и мисия е много умен, много добър стратег, но и измисля много джуцата в Наруто и открива академията, чунинските изпити и полицията на Коноха. Като цяло той може би най-добрият политик на селото скрито в листата от всичко, което сме видели, и за всичко това се изисква доста интелект, предполагам, и просто нямаше как да не е в класацията. Но има и някои по-умни от него, като например нашия следващ герой на топ 3. А именно нашия герой в топ 3 е, разбира се, любимият на всички, най-обичания герой в Наруто поредицата, най-големия бог, а именно Итачи Учиха. Итачи, както Какаши, става джунин на много ранна възраст, а по-късно Ямбо. Итачи има много опит в битките, планирането, гение, използването на генджуцу е едно от най-големите му средства и той е просто гений в използването на генджуцу. Също така от супер малък той разбира някакви много философски такива теми, като например защо войната вреди на хората, как да се спрат войните по света, всякакви неща, които като гледаме Наруто и връстниците му на 12, т.е. двойно по-големи от Итачи тогава, те изобщо не мислят за тези неща, мислят, че света е весел и затова според мен Итачи много заслужава да е на топ 3 по интелект, но определено не е по-умен от нашия герой на номер 2. Стигаме до номер 2 и определено тук не съм байас, знам, че всички сте го очаквали във видеото, но на номер 2 е моят любим герой от Наруто Шикамаро. Още на чунинските изпити разбираме, че неговото IQ е над 200, но просто е мързелив. Неговия стил на битка, както на баща му, е супер свързан с интелекта и супер свързан с планирането. Виждаме го как надхитрява Таюя няколко пъти в битката им, виждаме го как побеждава Темари чрез интелект, нищо че реално той се отказва накрая. И дори го виждаме как побеждава само чрез планиране интелект член на Акацки. Сега, най-слабият член на Акацки беше, но реално побеждава член на Акацки. Пък и Шикамаро не е силен колкото отбор 7, които натръшкаха целият Акацки. И Шикамаро със сигурност заслужава да е на номер 2, но колкото и да ме боли да го кажа, не умен колкото героят на номер 1, най-умният герой в Наруто. За най-умен герой на първата позиция съм поставил Черния Зецу. Голяма изненада, знам, най-вероятно никой не го очаквал даже в класацията, но като се замислим, това е герой, който е започнал всичко. Майстор-манипулатор, който е проследил цялата история на Наруто вселената и успява да манипулира адски много хора. Например, част от хората, попаднали под манипулацията му, са големи злодеи, като Нагато, Обито, Мадара и даже самият Тиндра, от който започва цялото прераждане на него и Ашура, които се бият за надмощие през годините между добро и зло. И реално цялата борба между доброто и злото в началото я започва Черния Зецу. И затова съм го поставил на първо място в тази класация, защото той е проследил всички важни събития за Наруто вселената до края на поредицата. Това ще бъде всичко за този клип. Тук ви оставям класацията. Който не е съгласен с нещо, може да напише долу в коментарите как би променил класацията, кой с кого би разменил. И ще се видим в следващото видео, а до тогава не спирайте да гледате аниме и до нови срещи!